Здравейте хора, аз съм Ради. Днес пак ще играем на Майнкрафт. Днес ще правим нещо по-различно. Това трябва да го запазиме. Фаготрия, диалект, това и това. Окей. Сега сме на... Добре. Омага. Хора, what? Какво направих бе? What? Да, я чакай. Ох, иска да се... така. Така ли... Окей. 228 примерно. Great. Дом. Сервер ще се казва... Building, карай. Build. Не знам дали така се пише. Така. И да почваме. Building, терена се зарежда. Окей. What the? Близо селение трябваше да бъда. Окей. Ще направя близо до селените, да съм по-сигурно. Овца тук не ми трябва. Тук. Ще си направя царството. Така, моето царство ще бъде много яко. Дано да ви хареса. Определено ще ви хареса, но не съм чак толкова сигурен. Не знам защо го казвам, като не съм чак толкова сигурен. Вау. За сега май така ще бъде. Така е почването на нашето нищо. За сега още не сме построили нищо. Така да го кажем. Окей, сега така. И мислям да го направим с стълби, защото вижте с камък не се получава чак толкова хубаво и затова са стълби. Така. Къде сте каменни стълбички? Ви. Каменните ми стълбички. Чакай малко. Аз май съм го объркал. Слушайте съм. Така. What is this? Това е такова. Аре, сложи се. Така. И окей. Така. Опа, така. Така. За сега така ще ни бъде колата, няма как. Иначе по-хубава да стане. Raiders. Така, сега го махаме това долу. Raiders. Така горе-долу се получава. Трябваше да направим по-висока, но струва си. Сега ни трябва... много тъп съм го измислил, не знам защо.
Това ще бъде мостът. Тук ще живеем ние, общо взето. Още един път. 1, 2, 3, 4, 5. Окей. 1, 2, 3, 4, 5. Аре, мърдай бе, аре бе, има там. Не те искам при моята кола. Тук колко съм направил по дължина? Чакай малко. What the? My gosh. Имам грешка. Един, два, три, четири, пет, шест. Окей. Един, два, три, четири, пет, шест. Добре, за сега става. Така ще стане ли? Не. Значи ще го правим по тъпия начин. Така както изглежда, че трябва да е. Окей. Така че... Добре. Тук, опа. Ти си мога да... И тук се чудя какво да направя. Какъв си това? Окей. Така. И пак казвам, не знам защо тук ми е любима, всеки ден я гледам, да се абонирате за канала, геймърския канал на Карина ОМГ, така и е канала игралния, иначе тя е Сис Виси Бро. Има и такива различни влогове, т.е. клиповете. Това на Желено се разширявам. Това с кутията. Шейк, някакъв такива пица челендж, още да бе, много неща само да кажа. Тук колко разстояние копчета има? 1, 2, окей. 2. Две разстояния. 1, 2. Окей. Щом така. Чакай, колко пъти така? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, окей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, до тук. Аз имам да си го... Това мога да го правя цял ден. Не се знае. И клипа може да ви се струва много дълъг. Защото май го обърках. Ако бяхме почнали примерно от тука, ще да един... така. Не ми дреме. И си го правя както си искам. Да се получи хубаво не може. За сега нещо ми се получава. Поне нещо оформено, не безформено. Има форма на кръстопът.
Така и после надолу пак. Ама... Тук не сме си продължили. Тук един... Тук ще ми трябва да... Още едно. Защо? Ти си моят замък и моето бентри. Короната на всички манекенки. Нищо не е мое. Ако не е доменти. Каква си толкова медена, толкова... Тук имам пак две май. Да, две разстояния. И тук имам две разстояния. Един, два, три, 4, 5, 6, 7. Опа, грешка. Отдано да го кача този клип, защото съм сигурно ще направя усилията на празно. Един мой приятел ми ги кача, защото аз не знам как да ги кача. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Окей. Короната на всички манекенки. Така продължаваме. Първо трябваше да проверя нещо, затова аз спрях клипа на сток. Знаете ли какво? Не знам. Добре, когато спрях клипа на сток, просто защото исках да направя и тази част. Сега правим това. Чек само как беше, забравих. Пример? What the hell? Окей. Веднага спомням си нещо такова. 6. Хора, аз съм го объркал. Не са 5 купчета нагоре, 6. Добре, какво съм го направил? Чакай, да. Аз съм се почнал от страни, смисъл. Абе, не бе! Разпри се. Аре, муквайте, бе, паяци. Муквайте, бе, колко пъти викам, муквайте. Ми трябват. Имам ли някаква грешка? Да. Тук. Така, сега почваме. Това момент, хора. Лабракадабри, това е готово. You can see me. Чакай, виждаш ли ме? Аз съм дух. Как ще ми виждаш, не съм на survival? Ей, гаднярче. Значи сега ще ти насиля. Але мах се. За тебе виж направих очички. Само да продължи цяла вечност. Сега трябва да измислиме как ще направим стаите. Първо се, бе! Аз се сетих.
Опа, не. First, опа, аре. Да ми пишете в коментарите, ако искате да играя отново на Build Battle на Bed Wars или на Skywars, или на Skyblock, обаче той не работи това. Пак ли имам грешка? Аре стига да греша, че ми дразни това. Така. Окей, така вече правилно. Окей. I'm down. Okay. Аре, моквай, бе. Ай, не ми се оправдай, бе. Абе, моквай, бе. Абе, кой ти искал нейнието, бе? Елай, но. Ще ми пик тук. Ай, мокни, бе. Кой ти искал нейнието, бе? Ай, мокни, бе. Абе, мокни. Леко ще му забия на това, чакай. What the fuck? Бия ти газа, защото много ебаш. Чакай малко. Така, по-бързо ми е рода. Окей. Какво? Да, чакай малко. А там защо не ми е така? Ти не мръсна, смотана и коврачка. Аз са ясни хубаво. Още им ще ги минем отгоре. Някой да ми казва, ако иска сървъри, в които да играя на някакви неща. То път ще го правя с... пак с стълбите, защото се чуда дали с камъни да го направя номер. Хора, момент! Авада кедабра! Дано ви харесва. За сега се получава. Добре. Най-важното е... Най-важното за мен е отвътре. Как ще изглежда. И ми трябва... Леглото ми ще бъде... фара червена ще го сложим да бъде. Нещо не си отива. Я чакай малко. Тук ще имаме еда.
Аз предпочитам жълто легло, окей. Окей, кефът ме. Съп. Супер пълп. Мисля, че само това ще бъде. Не. Няма да е само това. За какво махна, бе? Колко съм зле. Колко съм зле. Виждате ли, когато не внимаваме. Оф, бе, какво правя? Аре, това няма го. Мага, вие се бамате с мене, сигурно. Верно, бамате се с мене. Това не е никаква шега. Ще направи и навес. Я гледайте, ще е много яко е така, когато седиш с него, вижте. Аре, бе. Е така, вижте. Уи. Ако е така, много топло. С shift е по-яко. Та, всяко се бамаш, пак с мене, ще ти ебал газа. Не съм добавил нещо, с което мога да правя. Let's go. With me say everybody just right now. Окей. Искам храна. И... това е за вътре. За сега. Искам да видите още една магия. Штойнг! Хора, штойнг отново. Това е една от магиите. Тая къща от старта, просто сложи вълна. И вижте! Съвсем си приличат и направих отново същата къща. И да, съвсем също е, вижте, тук са две, тук са по-смисъл по-широко е. И вижте там въглите същото е пак. Тук са две, тук са по-широко. И съм сложил едно и също просто. Това е магията. Има още май нещо, което трябва да направим. Е така, за поддръжка отдолу. Обаче това не ми позволява. А, да, забравих, най-накрая се сетих. Това ще да направя. Заради тези валежи. Ей! И тук ще сложим... Така. Така. Така.
Г. The fuck. Това ще ни е чедъра за сега. И пожелавам ви успех, но това не беше крак клипа. Още на магия. Штоинг! Значи 1, 2, 3, 4 такива дълги. Окей. 4. Ето. Хора, просто си помълчах малко. И ето я. Вау. Сигурно ще трябва да добавим още нещо. Да. 100% ще добавим още нещо. Аз искам да ми е така. Така. How much more? И да започваме. Ба-ба-бара. Ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба. Чекам, бам-бам-бам-бам-бам. Ако искате готин БГ да дойде, ще го викна. Така. Много странно. Рандом ми спира да вали, но за всеки случай си направихме чедърче. Дано да ви харесва. Хора, дано да ви харесал този клип. Ако е така, надявам се наистина да ви е харесал. Ударете по един лайк, ако искате да научите още какво мога да направя, освен това. И това беше мъга. Окей, овче. Хора, това беше Това беше сигурно от мене. Дано да ви е харесал. Ако е така, абонирайте за мене и ако искате да ме проследите, сигурно всеки ден ще бъда в Майнкрафт, ето на ОМГ. Запишете си, чака поне няколко секунди. Да си запишете ето този код, ако искате да се портнете при мене. И пишете това, което пише Local Game Hosted on Port. Това, ако не ви стане, нали, когато си правите сървъра, примерно, когато си направите сървъра, там пишете къде искате да се явите, нали, примерно 999 е село, а пишете вместо 999 на това голямото правоъгълниче, пишете 50983. Ето това, тук. За да се телепортнете при мене или просто да влезнете в света. И да, ето още съм го пуснал. Хора, това беше от мен. Яката топара ви казва чао. Чао, хора.